Здравейте, днес ще тренирам гърди и трицепс. В момента бълквам и съм около 94-95 кг и съм на около 3400-500, там някъде. Ще започна с горна лежанка, тежка, и целта ми е да прогресирам от миналата тренировка. И след това ще правя флай с дъмбели, може би кофички, след това скул кръшърс, френска преса, както му викат, и пушдаун на машина. Ще вкарам и малко предно рамо, раменна преса и това ще е. Тренировките са ми доста интензивни, с доста малко бем. Heavy duty steel. Мисля, на горна лежанка ще направя ще направя две работни серии. Едната ще направя тежка и после ще сваля няколко килограма. Ще си направя следващата серия, малко по-контролирано. След това флайса ще бъде изолиращото упражнение за гърдите и след това започвам с трицепс. Сега ще ям ябълка преди тренировка, защото е хубаво преди тренировка да се ядат захари. И в момента не пия при воркаут, пия по един монстър на ден и гледам да не прекалявам много с кофеина. Затова в момента не пия и поред мен нямам нужда да приемам бустер. И така, ще направя може би 3 закряващи серии, за да съм добре подготвен. Както видяхте, Маник Майк от Trend Twins изкъса градата наскоро. Доста тъпо, дано се възстанови по-бързо. И това е. Така ще направя 3 загряващи, за да съм сигурен, че няма да направя някоя беда. Въпреки че аз имам вяра в сухожилията си и до сега не ми се случвало да се контузвам, така че ще видим. Да започваме с... Ще направя първа загряваща с по-леки килограми. Добре. Сега ще сложа... Това беше първа. Ще направя още две. Ще направя още две. И след това преминавам към работната, която ще бъде доста тежка. Последното повторение ще бъде доста трудно за мен. Дано не фейлна, да не се лага да штангата да минава през мен, да изкарам тук. Защото ми се случва и то доста пъти. И така, мисля, че последния път на най-тежкото направих 5 и петото беше, мисля, че ще го сложа във видеото. Петото беше доста трудно повторение за мен, така че се надявам дори днес да не направя 6, пето повторение да бъде по-лесно. И да, само че проблем е, че предната вечер не спах много добре и затова не знам как, нали, въпреки че усещам да имам някаква сила, ма ще видим. Да сложа още тежести. Първо започвам с втората загряваща. Изи. Да. Направо след малко ще сложа за третата загряваща и ще снимам работната. Добре, ще направя последна загряваща и започваме с работната.
усетих ги доста леките загряващи серии, така че може и да си бия рекорда за 5 повторения. Дори да не го бия, следващата тренировка се надявам да прогресирам. Така че сега ще сложа тежестите и започваме. Добре. Малко се притеснен, защото това не е малко, не са малко кила и се надявам, нали, да не стане гаф. И сега да започваме, малко трябва да се нахъсам. Ай! Фак! Добре, надявах се, че ще си бия рекорда, но явно днес не ми е ден. Това беше доста тежка серия, сега ще сваля малко от килата и ще направя още една. Чак краката ми треперят. И да, гърдите доста напомпат. От тежка лежанка много усещам гърдите да се напомпат, което явно е добре. Целият трепера, мат. Фак. Не мога говоря даже. Целият трепера. Това е да тренираш тежко до отказ, почти до отказ, защото тук ако беше до отказ, малко тегло. Ако имат спотър, добре, но аз нямам спотър, така че сета. Свалям малко от килата и втора работна. Че не успях да си бия рекорда, дори с едно повторение, защото аз на това упражнение всеки път, като си бия рекорда с едно повторение, съм хипер щастлив. Но, просто такова. Ето тук за малко изгубих фокус на последното повторение и щеше да има фейл, но нямаше. Така че гърдите ми направо изгорях. Правя една серия флай с дъмбели и гърдите са готови. Добре, пак не се виждам мънкам. Сега ще направя флайса. Загрях, защото на това упражнение е по-хубаво да загрявате, защото... Чакай малко. Така. Защото, въпреки че не е compound movement, е доста опасно. Защото гърдия мускул се разтяга доста. Според мен е добре да сте загряли и да не ви е първото упражнение. И да, започваме. Наредил съм дебели, те са тежки. Не знам колко повторения ще направя. Да са повече от 8. Надявам се.
Фак. Честно казано, не броих повторенията. И не знам колкото обаче кръкът ми се схвана. Фак. Да. И сега преминавам към Skull Crushers за трицепс. Гледайте. Та полза. Да, добре. Сега. Сложа кила за работна серия и ще ви я покажа. Добре, малко съм скъп. Това беше тежка серия. И доста, мисля, че с 2 или 3 повторения, мисля, че се подобрих рекорда и съм много доволен. И да, преминаваме към пушдаун. Еми, доста изгоря трицепса и сега забравих, трябваше рамото да го направя, така виждате се, не е добре. Трябваше рамото да го направя преди трицепса, но забравих. Но това не пречи се. Извинете, да го направя. И да, тъма ще запиша, защото миналия път не записах колко килограма направих. Затова ще го направя. Директно ще ви снимам работната серия, защото съм доста... Ще направя една лека загряваща. Добре, тук има един проблем, че нямам стойка, при която да си закрепа щангата. Това трябва да я дигам. Е така, ръце. Но това не е проблем. Само е малко трудно, малко ми се вие свят от предишните работни серии, но ще видим какво мога да направим. Айде.
Това ще бъде за днес. Можех и повече повторения, ако имах стойка, защото доста сили ми взима дигането. Но какво такова? Има ли желание, има и начин. Така че доста интензивна тренировка. Да. Добре. Тренировката беше доста добра. Помпах се добре. Бих 1-2 рекорда. Надявам се следващата тренировка за гърди да победя рекордът си за 5 повторения на горна лежанка. И да. Следващата тренировка ще бъде за крака и средно рамо. Може да вкарам и малко задно. И програмата ми е такава. Гръб, бицепс почивам, гърди, трицепс. Пак почивам, крака, средно задно рамо и корем. И пак почивам и пак наново. Мисля, че така възстановявам всяка мускулна група по има-няма 5-4 дена. И имам време да се възстановя, да натрупам сила, което нали е най-важното. Мускул расте, както и силата, с почивката. Стимулира се мускулния растеж по време на тренировката. И след това, като се възстанови с спане, сън, храна и спане, сън, what the fuck, с спане, храна и вода и подобни, и мускул расте. И да, много искам да стигна по-бързо до гърба, защото искам да ви покажа любимото ми упражнение за гръб. Яйц рол, гребането на яйц. Моят идол. Защото там съм доста силен. Изключително силен. И ще ми е интересно да ви го покажа. Да, сега ще пия креатин, протеин. Нямам втора ябълка за след тренировка. И това е. Надявам се тренировката да ви е била полезна, да сте научили може би нещо от мен. Предполагам някои от вас ме знаят от TikTok. Може и някои се чудят, но профилът ми първо беше хакнат. И видеята бяха изтрити и нямах достъп до профила си да ги възстановя. И аз ги нямам запазени. Затова направих нов профил. Ще видя, ако успея да го тагна в описанието на този клип или в биото в YouTube, да последвате, да видите, там качвам от време на време. Днес ще имам прекалено много време. Сега тренирайте, яжте, спете и растете.